Сега го ходил съм Game Boy BG сега. Днес ще ви покажа едно нещо. Ще ви покажа едно нещо, което може да направите, но ще бъде с заглавието Розов дъжд, защото сега ще видите какво. Между другото, почитате тази табела. Тази табела, четете я. Вижте. Розов дъжд започва да вали. Започват да валят килими. Еми да, това е. Ама това иска да ви кажа, че ако натрупате много килими, ето вижте един върху друг. Ето. Той е отгоре пада. И така става дъжд, става дъжд. Very go. Сега колко стака събрахме и... Вау, много килимичета бе. Да, това е от видеото. Това е от мен и от видеото. Ще се видим пак. Ще се видим пак скоро. Чао, чао.